Колко ще изнася дело на времето тук? Не ми ще чучало пък и прасе сега. Какво го прасе? Ама кога го паня вие какво го прави? Няма да го чукам. Кой му убиеца? Не знам какво го ударя, той го уби. Аз би го убиха. Значи ние минаваме с колата. И аз видях кучето с липия. Викам, еги две кучета, защото се стори, че отпрете черното куче. Грека, ама че сега ги... Прасе! Как го държа за трети път не има нагоре? Защото ръката ми няма го гърмим, как ще го гърмим? Ще братат по главата и чука ми. Добра да ние го чукам в главата. То почти е готово. Почти е клюмнало. Бъде за живота страшно вече. Де се? Той не му вари. Ей, да не се само да захапа леко кучече. То те не може да се извърти те Да бърж. удари, да не ги захапе. То не може, то с бивните ако ги перне. Няма сила вече за нищо. Не мога да взима ножа от колата да го заколя. Хайде! Ти през цялото време ли го снимаш? О, 2 минути и горница съм му направил клип. Сигурно Митев мога. И аз ме направих едно.